В рамките на последните 3 години констатираното незаконно потребление на вода чрез нерегламентирани присъединявания, най-често чрез така наречените байпаси преди водомера, достига стряскащите 55 милиона 132 557 кубични метра. По финансово изражение това възлиза на 115 милиона 574 439 лева загуби за ВиК дружествата, които са част от държавния холдинг. За да се добие представа за размера на тези цифри, може да се направи сравнение с средното водопотребление на град Плевен. По данни на местното ВиК едно домакинство в региона харчи около 110 литра вода на човек на ден. При население от около 90 000 жители, това прави приблизително 3,6 милиона кубични метра вода годишно за целия град. Средногодишно незаконно консумираните обеми около 18,4 милиона кубични метра са над 5 пъти повече от реалното годишно потребление на града. Ако искате да виждате още новини, последвайте стадото.com.